Това видео възнамерявам да ви демонстрирам методика за решаване на хидравлична задача с прилагане уравнението на Бернули за идеален флуид, което става само в 4 прости стъпки. Темата на демонстрационната видеопрезентация е идеални флуиди, решаване на примерна задача. Преди да преминем към конкретната задача, нека разгледаме и анализираме 4 стъпки, правилното прилагане на които гарантира решението на поставената задача. Важно е да се уточни, че предложената методика е приложима както за идеални, така и за реални флуиди. Естествено, трябва да бъдат отчетени някои характерни особености, на които ще акцентирам в други подкасти. Стъпка нулева, предварителна, е добавено едно допълнително действие, подсещащо, че всички параметри в даденото трябва да бъдат представени в основните им мерни единици, т.е. където се налага стойностите да се преобразуват. Уравненията, които се използват задачите, изискват при заместването всички параметри, участващи в тях, да бъдат в основни мерни единици. Това е от изключително значение, поради което съветвам да бъде извършвано в началото, още преди да се премине към същинското решение на задачата. Стъпка 1 условно е означена известни величини, като тя включва извършването на всички преходни пресмятания, т.е. различни от уравнението на Бернули. При идеалните флуиди тази първа стъпка съдържа само едно действие, именно да се направи връзка между скорост и дебит, което става с помощта на уравнението за непрекъснатост. Под връзка, разбирайте, ако един от двата параметъра е известен, с негова помощ да се намери липсващия. При реалните флуиди, към тази първа стъпка се прибавя и пресмятането на енергийните загуби, реализирани при транспортирането на флуидния поток в тръбната система. Както се вижда на слайда, изрично е посочено, че второто действие е валидно само за случай на реални флуиди. Стъпка 2 е най-тънкият момент в задачата, изискващ максимална прецизност. Действието, което се извършва, е свързано с правилния избор на две сечения, за които в последствие се прилага уравнението на Бернули. Ако те бъдат избрани по подходящ начин и описани коректно, единствената неточност, която може да се допусне при решението на задачата, би било някоя изчислителна грешка. Изпълнението на стъпката включва две действия. След като бъдат избрани сеченията, те се посочват на схемата на задачата и се наименуват. Най-често биват означени като сечение 1-1 и сечение 2-2. За двете избрани сечения се описват трите им характерни параметъра, участващи в уравнението на Бернули, които са абсолютно налягане, скорост и геодезична височина. Стъпка 3 е най-приятният момент в задачата, защото в нея се изисква единствено да се препише уравнението на Бернули, което се взема на готово от съответното приложение с формули. Може да бъде намерено и в интернет или всеки учебник или помагало по дисциплината механика на флуидите. Не проявявайте творчество, а просто го препишете. Време е да разгледаме и последната стъпка. В стъпка 4 се замества в уравнението на Бернули с данните за параметрите, описани в стъпка 2. Съветвам ви първо да заместите с букви, и след като се освободите от излишните членове на уравнението и извършите съответните математически преобразования, да изведете крайното буквено решение на задачата. Тогава заместете с числа и извършете еднократно пресмятане, с което да намерите и крайния отговор на задачата. Тези задачи винаги се свеждат до задача от типа уравнение с едно неизвестно, като уравнението е предварително известно, това е уравнението на Бернули, а неизвестният параметър може да бъде всеки един измежду налягане, скорост и височина. На следващия слайд
са представени схемата на задачата в ляво и изходните данни в дясно, които ще се използват при решението й. Накратко, изследвана е проста тръбна система, разположена в вертикално направление, съставена от две последователно свързани тръби с различни диаметри. На определени места в двете тръби са закачени манометри, с помощта на които са измерени съответните манометрични налягания. Разстоянието, на което са монтирани един от друг, двата манометъра, е представено чрез височината H. Относно изходните данни, уточнено е, че транспортираният флуид, студена вода, се приема за идеален. Плътността на водата е 1000 кг за метър кубичен, дебита, с който става транспортирането на водния поток по тръбата, е 25 литра за секунда, манометричното налягане, измерено в първата тръба, е 2 бара, височината е 5 метра, а диаметрите на двете тръби са съответно 120 и 80 мм. Предлагам още сега да изпълним тъпка нулева, като преобразуваме необходимите параметри, за да ги представим в основните мерни единици. В случая това са следните параметри, а именно дебитът Q, който ще бъде равен на 0,025 кубични метра за секунда, отчитайки, че 1 кубичен метър е равен на 1000 литра. Манометричното налягане, PM1, което ще е 200 000 паскала, тъй като 1 бар е равен на 100 000 паскала. Както и диаметрите на двете тръби, където съответно D1 ще бъде 0,12 метра и D2 0,08 метра, отчитайки, че 1 метър е равен на 1000 мм. В задачата се търси налягането PM2, измерено във втората тръба. Нека започнем с изпълнението на стъпка 1, която е свързана с пресмятането на липсващите скорости, в случая V1 и V2, в двете тръби, за което ще използваме уравнението за непрекъснатост. Това е тъй наречената връзка между скорост и дебит. В случая дебита е известен, което позволява пресмятането на скоростите. Скоростта в първата тръба се пресмята по формулата, която виждате на слайда. Заместват се параметрите, участващи в нея, с числените им стойности и след пресмятане се получава крайната стойност на търсената скорост, която в случая ще бъде 2,21 метра за секунда. За пресмятането на скоростта във втората тръба вече има две възможности, по които това може да стане. Първата формула е аналогична на използваната при пресмятането на скоростта V1, но в случая е избрана втората формула. Това вече е опция, тъй като едната от двете скорости е известна, както и са известни стойностите на двата диаметъра. Време е буквите да се заместят с числените им стойности, както това е показано на слайда. След извършване на пресмятането се определя и крайната стойност на скоростта V2, която в случая се вижда, че е 4,97 метра за секунда. С това стъпка 1 е успешно изпълнена и можем да преминем към стъпка 2. Избора на сечения, за които в последствие да се приложи и уравнението на Бернули. Ако имате някакви колебания къде точно да изберете сеченията, обърнете внимание, че е напълно достатъчно да се проследят двата края на височината H, което автоматично отвежда до местата, където те се избират. В такъв случай, сечение 1-1 се избира на нивото, на което е вързан първия манометър. Сечение 2-2 се избира на нивото, на което е вързан втория манометър. Не забравяйте да обозначите на схемата местата, където сте избрали сеченията. Следващото действие е описването на основните параметри, характерни за двете сечения. За по-доброто онагледяване на този процес ще използвам работната схема, показана на този слайд.
Нека ги разпишем параметрите, като ги коментираме комбинирано и за двете сечения. Сечение 1-1 и сечение 2-2. Първият параметър, който трябва да бъде описан и за двете сечения, е абсолютното налягане, което в конкретната задача става по аналогичен начин. Причината е, че и в двете сечения действа манометрично налягане. В такъв случай, абсолютното налягане в сечение 1-1 ще се представи като сума от манометричното налягане PM1 и атмосферното налягане, означено с PATM. По същия начин се определя и абсолютното налягане в сечение 2-2, което отново се представя като сума от съответното манометрично налягане, в случая означено с PM2, и атмосферното налягане. За определянето на абсолютното налягане в дадено сечение е необходимо да се познават връзките между отделните видове налягане, които най-добре могат да бъдат изяснени с помощта на следната диаграма. Линията 0-0 характеризира абсолютно налягане 0, т.е. над тази линия има някакво реално абсолютно налягане. Графично е показано и атмосферното налягане, което за мястото и времето на измерване се приема за константна величина, служеща като база за сравнение. Когато сравняваме абсолютното и атмосферното налягане, има три опции. Или едното да е по-голямо, или другото, или двете да са равни помежду си. За конкретната задача и в двете сечения е валиден първия случай, защото за да има манометрично налягане, условието е, че абсолютното налягане е по-високо от атмосферното. Ако за момент се абстрахираме от това, че говорим за налягане и разгледаме видовете налягания като обикновени геометрични отсечки, се вижда, че за да получим отсечката, изразяваща абсолютното налягане, е необходимо да сумираме отсечките, изразяващи атмосферното и манометричното. Разбира се, когато има вакуум, абсолютното налягане ще се представи като разликата между атмосферното и вакууметричното налягане. При третия случай, абсолютното налягане е равно на атмосферното. За удобство, и трите случая са разписани и показани на слайда. Двете скорости са съответно V1 равно на 2,21 метра за секунда и V2 равно на 4,97 метра за секунда, които вече са пресметнати при изпълнението на стъпка 1. За изясняване определянето на геодезичната височина Z за двете сечения е необходимо да се изясни физическия смисъл на този параметър, което е показано на работната схема. По дефиниция, геодезичната височина представлява разстоянието във вертикално направление, отчетено от земната повърхност до центъра на сечението, както това е показано на схемата и за двете сечения. Вижда се, че Z2 представлява сума от Z1 и H, т.е. Z2 е равно на Z1 плюс H. В такъв случай, след заместване в уравнението на Бернули, изразявайки единия Z чрез другия, от едната страна на уравнението ще остане 0, а от другата H. Единственото изключение от това правило е, когато имаме хоризонтален тръбопровод, където и двата Z-та са равни на 0. Но това ще бъде обект на коментар в друг подкаст. За по-бързото определяне на Z може да се приеме условно, че линията, от която отчитаме, не е земната повърхност, а сечението, което е по-близко до Земята. Тогава за това сечение се приема, че Z е равно на 0, а за другото, по-отдалеченото от земната повърхност, Z е равно на H. Ако приложим това правило в конкретната задача, става ясно, че Z1 е равно на 0, а Z2 е равно на H, равно на 5 метра по условие. Третата стъпка
включва единствено преписването на уравнението на Бернули от съответното приложение с формули или друг източник, който ползваме. Уверете се обаче, че индексите от лявата и дясната част на уравнението съвпадат с начина, по който сте означили двете сечения. Трябва да се отчете, че използваната модификация на формулата изразява енергията на флуидния поток в форма на напор. Четвъртата, последна стъпка се характеризира с заместване в уравнението на Бернули. За целта се използват данните от стъпка 2, като препоръчително е първоначалното заместване да е буквено, както това е показано на слайда. За Z1 и Z2 сме писали, че са равни съответно на 0 и H. Следователно по този начин заместваме в уравнението. За P1 и P2 стана ясно, описано в стъпка 2, че се изразяват като сума от атмосферното налягане и съответните манометрични налягания – PM1 и PM2. Съветвам ви при заместването да не ги пишете под общ знаменател, а да разделите атмосферното и манометричното налягане по начина, по който е показано на слайда. Идеята е това да позволи бързото и лесно освобождаване от атмосферното налягане, което винаги присъства и от двете страни на уравнението. Просто го елиминирайте. Независимо от схемата на задачата, какво е дадено и какво се търси, в тези задачи атмосферното налягане винаги се съкращава, т.е. не е необходимо да знаем стойността му. За сега нека оставим скоростите с буквените им значения, макар и вече да сме определили конкретните им числени стойности. Освободете се от излишните членове на уравнението, както това е показано на слайда. Остава да се замести в уравнението с числените стойности на параметрите, които участват в него. След като се извърши пресмятането, е получен и крайния отговор на задачата. В конкретния случай, търсеното манометрично налягане, PM2, е равно на 141 042 паскала, или приблизително 141 килопаскала.